Казвам се доктор Райна Първанова-Рускова и съм на 91 година. По професия съм лекар, по специалност педиатър. Винаги съм се стремяла да изпълнявам с удоволствие задълженията си като лекар и смятам, че съм успявала да спечелвам децата да ме чувстват близка, защото иначе и те самите се така странат от хората, които не са им симпатични, не са им приятни. И става лечението по-трудно. И на времето, когато бях още млад лекар, започнаха да изпращат специалисти, всякакви специалисти в новоосвободените земи в Африка. Аз си подадах документите в Министерството на народното здраве. Не са ме питали къде бих искала да се избира, защото имаше няколко държави, които са били под френско владение. И така казаха ми направо, че ме изпращат в Гвинея. Съгласна ли съм да приема? Това е Средна Африка. Така заминах там и явих се в Министерството на здравето. Най-напред от посолството, разбира се, имаше и търговско представителство. Там ме предадаха, така да се каже, заведаха ме като специалист да ме приемат и разговора ми се проведе с заместник-министъра на здравеопазването, който ме запозна накратко с това какво ми предстои като лекар, като педиатър. Заведе ме той самия в детското отделение. Там всички среден медицински персонал, нали, няма никакви лекари други в детското отделение. Единственият лекар съм аз. И потръгна работата ми. Да кажа, че е било лесно. Беше ми много трудно. Първо патологията нова. Непознати болести. Много тежко състояние идват обикновено от невежество на родителите, идват много късно. Интоксикирани децата, обезводнени. Децата са много чувствителни към това да има достатъчно течност в организма, а те не дават вода и така нататък. И беше ми в този смисъл трудна, много тежки случаи и, да кажем, не мога да се преборя с заболяването и те умират. Аз тук в България не съм имала, докато работех, не съм имала нито един смъртен случай. Смисъл не само мое дете, ами иначе и в болницата не умираха деца. Тук това ми беше най-трудно. Това просто ме съсипваше. Не можех да свикна със смъртта. Да дойде, да се бориш. Понякога съм оставала вече на време, докато мога да издържа, да се подобри състоянието на детето, което е в тежко състояние. Този заместник-министър на здравеопазването, който отговаряше конкретно за нас, той самия, може би като педиатър, много често идваше или за контрол също, идваше в моето отделение, запознаваше се, даже разпитваше ме има ли тежки случаи и така нататък. Бях поставена на известно отношение, положително. Въобще отнасяха се с уважение към мен. Никога не са проявявали така неприятно чувство. Живеех при добри условия. Още в началото веднага ми дадаха апартамент, защото аз отидах сама, мъжа ми дойде по-късно. Сега това трябваше, тогава дойде с дъщеря ми, която беше вече на 3 години, ама може би няколко месеца, 3-4 месеца бяха минали, аз бях съвсем сама. В апартамента имаше всичко, което е необходимо, заведен добре, с всички необходими неща. Не съм срещала трудност в това отношение. Изобщо трудността беше само с тежките случаи. Само това ме потискаше там. Иначе, общо взето, свикнах бързо с обстановката, бих казала, нали? Изпращаха ми от Министерството на здравето жена за чистене в къщи. Занимавах се само с прехраната си от жилището. Това бяха 2 блока,
12-етажни, в които живееха само чужденци. Имаше пазач долу, не пускаха никой да се качва по стълбите. Въпреки че идват да ме търсят. Той ми съобщава. Или по телефона, или се качва горе, съобщава ми за какво ме търсят. И ако аз разреша, тогава пуска, иначе не. Например, те от благодарност идват да ми носят, да знаеш какво са ми давали за благодарност. Разбира се, никога не е ставало дума за парична награда, не награда, а заплащане или нещо друго. Но те носят, и това беше трогателно, в една турбичка или даже в шапка се е случвало, 2-3 домата, такива неща, които те произвеждат за хранене, разбира се. И той като види, че ми носа такова нещо, ги пуска направо. Това се случваше, да кажем, 1 или 2 пъти в седмицата, не по-често. Но става дума, че иначе да ме безпокоят, да кажем, че искат да прегледат някое дете в болниците и там ще ме извикат. Не ги пускаше така да ме безпокоят. И той, така между другото, ще използвам случая да ти разкажа, че той спаси веднъж детето ми. Теодора беше на 4 или на 5 години вече, на 5 години. Понякога я оставяхме сама. Играе се, занимава се, докато аз съм 4 часа на работа сутринта. Само сутрин работя, ако след обед няма тежки случаи или няма нещо по-специално да наблюдавам, не ходех изобщо там. Така, и тя както се играе на терасата, на 5-ти етаж живеехме ние. Топката й минава отдолу под оградата на терасата. Минава и се в ули има така отвън, нали, за дъждове. Там имаше дъждовен период, 6 месеца, понякога вали денонощно. Така, и всички къщи имаха такива водоотводници. Пада в това нещо, топката, и тя се мъчи отдолу да извади, не може. И понеже не беше много висок това прибаза, решава да мине от другата страна, да си вземе топката. Представяш ли си? Излиза отвън на терасата и отдолу няма нищо, освен там да стъпи на това. Той я вижда отдолу и ми разправя после на мен. Ако бях викнал, тя може да се оплаши. А аз вика, чакам да погледне, тя поглежда надолу. Да погледне към мен и казвам така. Да се върне обратно. Така ми спаси детето, можеше да падне отвън. Представяш ли си такова нещастие да се беше случило? Затова така се е запечатало толкова дълбоко в това. За там ли да ми бъде мъчно? Ами не бих казала. Даже вече ми се живееше така, да се върна в България. Никога не ми се е появявало друго желание. Колкото и да е било съблазнително, да кажем, толкова хора имаха желание. Аз лично не съм имала неприятности. Нито пък съм имала, да кажем, някакви неприятности от алжирци или от гвинейци. Някакви тежки преживявания и прочее не съм имала. Или някакви затруднения, особено в живота. Може би, защото бях и много млада. Още, нали, всичко ми беше така... лесно ми беше, защото бях млада. Не бих казала, че съм имала много затруднения. Но мъжа ми помагаше, особено в Гвинея ми помагаше много, в Алжир вече с двете деца, ама пък Албена Теодора порасна, тя ми помагаше. Така че